И какво става, пичове? Това е поредният клип за Pure Gaming. Ще играем CS и сега да се конектнем в този сервер. Ще играем в IMO, в който играхме и в предишните. Какво прави, аз не знам вече. И този мап е доста добър и някой ни ръшва и това не е добре. Да, в момента съм сам, нали, игра сам. Иначе... Девите ръшещите. Да, бот съм, ако не сте разбрали вече. Имам пръщам на другите. Само си сменям. Добре. Майко, чакай. Чакай. Да, в момента... На клиповете се чу много странно. Някакво детски бебешки. Сори за това, обаче не знам какъвто и микрофон да ползвам и каквото и да ползвам. Ето на шет, не точно. Ето. Как се да ти един до друг. Това е много смешно. Аре. Вземи го, бе. Ой. Да. Не знам кой би започва, но не знам, че той е мой. И да, сменят мапа. Ние сме попаднали точно в края на мапа. Ще изиграме част от този мап и мисля, нали там да спра клипа, да не става много дълъг. Не знам как се чуем дори. Чакай така. Дали е добре, дали е зле, не знам, но тук различни техники. Но обаче тия сагата ги мраза малко аз. В момента съм не в тъпотко и е така реших да снимам, въобще не викам и да се пренасам. Да, някакви мършо и коли. Да, ако не чувате странно да знаете, не знам, с всякакви микрофони, не знам ако с някой по-хубав микрофон може да се чувам по-добре. Ето, томо, взимам го. Взимам го така. Взимам го. Добре. Ето, чест, гледай то. Не е. Още. Добре, взех некъв. Ой, ми ръшва. Да. Леко отгоре са две. Да, махам тази оптика от време на време. И в момента говоря супер тихото и не знам как се чувам. Ем се чувам гадно, ем се чувам, не знам, слабо. Не знам защо. Защото говоря тихо, нали? Обаче не знам защо се чувам толкова детски и гадно. Много ми е гадно гласа, кога снимам и изобщо и по скайп. Много насрано. Направо. Да, навик ми я презареждам и затова. Дори да съм изхабил един патрон, пак ще презарежда. Със сигурност.
сигурно ще ви го омръзне. Не гледате как през... Не винаги пререждам, но повечето пъти. Тук никой не ме забелязва. Къде играеш? Це си снимам клип. Да, разбрах, защото преди малко ти викам. То само си говори сега. Ах, е с клипа. Да, аз ти виках, джойн, къде си? Къде, в кой сервер снимаш? Файно, къде си баннат. Защо съм банен, бе, дебита паст? Ето, Аз не използвах как, бе? да, баннали са го, защото не игра срещу някакъв муамер И ставя пече калабата и той... несправедливи са срещу теб. Ще искам Never... До теб, муамер. Ще напсувам Never Back Down и врата клип. Защото... Аз нищо не знам и след малко ще ям пица. Ако искате, звънете на номер 088780534 и може да ми направи пица и ще ви да карат на доставка. Да, добре. Пица на парче. Измисли ли си го или какво? Не си помня номер, така че измислим. Представяш си някой верно да звънне и да си оцелям до някой номер и ало, искам да поръчам една пица. Представяш си, че ще бъти фейл. Бати, якото ще бъде. И направо после някой да напише, ама аз звънех, ама ми казаха, че не продават пици. Да, че ми казаха, че има някаква грешка. Да, направих на един пич мангатар се. На кой? Не поиска, какво ще ти кажа, не му забрах името. От YouTube ли е? Не, на скайпа. Май беше с... май беше Сашо. Не знам. С моята коса. Да, защото поиска с моята коса и... Кой аз не направих. Нали, въобще не прилича на моята. Чели, някой трябва Джони и брат как да... Ти на ония пиша правилно, манга. Да, ако не знаете това, гледайте първия клип. В описанието ще има освен скайпа ни, не знам, първия епизод на CS. Да, той май е само първия епизод. Не знам, това май ще е трети или втори, един от двата. Не знам дали в първи има описание, защото не съм го качвала аз. Дали да има в описанието освен скайпа ни. И ако, нали, добавяте ни в скайпа и ако не сме на линия или не сме ви приели, защото много не влизаме, сме оставили моя, нали, личен, нали, моя си скайп и на Джони скайпа. Сме ги оставили, ако такова искате мангатари, в скайпа не сме добавени, добавете ни, влизате с скайпа, оставили сте ви и ще ви направим. Ако имате предпочитания, веднага си ми казвате. Чай само пита и... Дали знам как такова... Как да го сейфне. Да, и на Митко май си, да. Митко ми звъня и мангата. Ето ти си му пратил Алекс 2. Стоп, той се жив ли го, защото аз не съм видял. Да. Ето е готин, той също се много як. Да, прича на някакъв... Ето. Ама само бе я възпъл. Моля си е както винаги, средния пръст, очилата, як бухната коса. Бухнила коса, това са бодлишки, брат. Да, все 5 пас. Какво ги биха, я? Сега какво ги биха, нормално ви ги взима. Това как се пише? Постата. Поредния подсадка. Много енергичен
Ау, това ме кара да се радвам много, като видя фостака. Значи, никой от които ме дразни. Фостака. Коне. Не. Е баш на майки. Само минавам хет раздавам, ама той даже не беше ми набил и един хет, ама се уж биел хетовете. Ето беше някакъв ламер. Това е изключение. Чуваш ли мишката? Да. Какво още? Трите кода в ръкава. Влизал съм поне 3 ника такива различни. Някакви такива поми, които ще... Не, че му е много креативен, ама аз първо се пишех мазохист. Не, първи ми ник беше Алкес, след това мазохист и сега съм мазохиста на клас. Да, моя беше първия... Не, първи беше да пропа как си беше и преди сеши се как беше. И после моя беше му казал ти. Не, чакай малко. Окей. Не знам. То клип е супер безинтересно и... Да. Писах се един път без никакви бати и тъпите никога не съм си измислял. Сашо? Това не е коле, това ще преча. Да, аз ще ям пич. А не коле, преча. Леле, бати бърка на това. И малко пих кола. Вече не помня какво да пих до преди 10 минути. Имам ли гранати? Нямам. Добре, даже покажа един номер за гранати. Гънс. Пишете гънс, изтъкате 2, то си вие със същите оръжие и ви дава обаче граната. Ако нямате граната. Иначе ако имате изтъкне 2, пак ще си имате една граната. Да, трябва да убия някой врагче на 5 хелта. Добре. Чакалинг. На кой мап е? На то кашоновия, нарече куитърския и ръшърския и... Он е с водата? Не. Не. Не му ти уша. Обаче то как ръшва, направо... Направо. Ще ми го открадне. Кой ти го взе? То пистолета не е пистолета. А? Това е. Да, той ги го е да без. Той не знам защо не знам защо не го слагат на първо място, на последно място, го слагат на четвърто някъде. Да, спамери, така и по-окей. Я виж, спамах ли в дискусията или не съм в дискусията? Не е дискусия, сигурно Митко или... Някой не знам, ми пише, окей, сега не му проверя. Защото ме бият на поради, съм 19-24, пак и просто е след малко ще пускаха и ще ви набият. Ще си ресне киловете, ще направя 100 от 0 и ще спърча. Ти можеш да бъдеш банът като мен и ще играем заедно. Да, ще бъдем баннати заедно. Обаче те ще там баннат по-рано с няколко часа. Може, защото съм по-мърз. Знаеш какво? Ще мършо. Не, за какво мършове? Има ли? Знаете ли какво? Не. Това ще от този клип. Аз съм най-големия бот. Този клип ще се... Този епизод ще го кръста бота на CS и спамат ми още по скайпа и окей, чао!